Този видеоклип показва как да конфигурирате Wi-Fi мрежа за гости за Wi-Fi рутер с Mesh система от серия RGEW. Wi-Fi мрежата за гости е самостоятелна мрежа за гости, която по подразбиране е деактивирана. Тя изолира гостите от другите безжични потребители, като така подобрява сигурността на мрежата. Този видеоклип представя два метода за конфигуриране на Wi-Fi мрежа за гости. Първа – конфигурация въз основа на eWeb. 2. Конфигурация въз основа на приложението RGERE. Конфигуриране на Wi-Fi мрежа за гости чрез eWeb. Влезте в eWeb на рутера на компютъра си. Изберете More, VLAN, Wi-Fi, Guest Wi-Fi за достъп до страницата с конфигурацията. Включете Enable, за да активирате Guest Wi-Fi. Включете Dual Band Single SSID. Когато тази функция е активирана, мрежите с честота 2,4 GHz и 5 GHz ще споделят едни и същи SSID и парола. Можете също да изключите Dual Band Single SSID, за да зададете отделни SSID и парола за мрежите с честота 2,4 GHz и 5 GHz. Въведете SSID и паролата за Wi-Fi мрежата за гости. Кликнете върху Advanced Settings за достъп до допълнителни настройки за конфигуриране. Effective Time – задайте периода от време, в който Wi-Fi мрежата за гости да е налична. След като промените настройките, потребителите няма да могат да се свързват с Wi-Fi мрежата извън посочения период. Hide SSID – когато тази функция е активирана, SSID няма да се открива автоматично и трябва да се въвежда ръчно за свързване. Бъдете внимателни с тази опция. Guest Isolation – когато тази функция е активирана, клиентите, които са свързани към Wi-Fi мрежата за гости, са изолирани едни от други. Band Steering – тази функция е налице само когато е активирана функцията Dual Band Single SSID. Когато тази функция е активирана, клиентите се свързват преференциално с Wi-Fi мрежата с честота 5 GHz. Express – когато тази функция е активирана, рутерът приоритизира трансфера на игрови пакети, за да осигури стабилно изживяване при игра. Wi-Fi 6 – когато тази функция е активирана, рутерът предоставя по-бърза и по-стабилна връзка за клиенти, поддържащи Wi-Fi 6, но могат да възникнат проблеми със съвместимостта. Бъдете внимателни с тази опция. Кликнете върху Save. Конфигуриране на Wi-Fi мрежа за гости през приложението RGERE. Ако рутерът е включен в RGE Cloud, можете да конфигурирате Wi-Fi мрежа за гости през приложението RGERE. Докоснете Project и след това изберете желания проект. На страницата, която се показва, изберете Workspace. Basic Wi-Fi Settings. Кликнете върху Add Guest Wi-Fi. Включете Smart Connect. Когато тази функция е активирана, мрежите с честота 2,4 GHz и 5 GHz ще споделят едни и същи SSID и парола. Можете също да изключите Smart Connect, за да зададете отделни SSID и парола за мрежите с честота 2,4 GHz и 5 GHz. Въведете SSID и паролата за Wi-Fi мрежата за гости. Докоснете More за достъп до допълнителни настройки за конфигуриране. Hide Wi-Fi. Когато тази функция е активирана, SSID няма да се открива автоматично и трябва да се въвежда ръчно за свързване. Бъдете внимателни с тази опция. G-Prior Access. Тази функция е налице само когато е активирана функцията Smart Connect. Когато тази функция е активирана, клиентите се свързват преференциално с Wi-Fi мрежата с честота 5 GHz. Enable Wi-Fi 6. Когато тази функция е активирана, рутерът предоставя по-бърза и по-стабилна връзка за клиенти, поддържащи Wi-Fi 6, но могат да възникнат проблеми с съвместимостта. Бъдете внимателни с тази опция. Guest Isolation. Когато тази функция е активирана, клиентите, които са свързани към Wi-Fi мрежата за гости, са изолирани едни от други. Кликнете върху Save. За да следите този въпрос, коментирайте нашия видеоклип или ни изпратете имейл. Ще се видим в следващия видеоклип.